поставя от инициативен комитет начело тогавашния кмет Мирчо Мирчев. Гимназията е открита на 1 ноември 1945 година. Уважаеми гости, скъпи преподаватели и ученици, добре дошли на нашето тържество. Днес е патронния празник Народното училище, което носи името на една от най-светлите личности в историята на българското възраждане. Доктор Петър Берон постави основите на модерното светско образование. Тази година се навършват 228 години от рождението и 152 години от смъртта на Великия Възрождение. Гости на нашето тържество, господин Данчо Трифонов, заместник кмет на общината Ботевград. Госпожа Виолета Господинова, началник отдел хуманитарни и социални дейности. Госпожа Антонета Димитрова, секретар на Общинска администрация. Госпожа Кера Спирова, председател на Постоянната комисия по култура, здравеопазване, социална политика и туризъм. Господин Трифон Ламбов, председател на читалище Свети Свети Кирил и Методий, 1894. Госпожа Райна Зотова, секретар на читалище Свети Свети Кирил и Методий, 1894. Госпожа Светла Люцканова, председател на Обществения съвет при Средно училище доктор Петър Берон. Учители и преподаватели, чийто професионален път е минал в Средно училище доктор Петър Берон. На госпожа Златка Господинова, директор на Средно училище доктор Петър Берон, да приветства учениците и учителите от училището по случай празника. Уважаеми гости, уважаеми колеги, скъпи ученици, скъпи родители, 21 март е денят, в който отдаваме почет на патрона Народното училище и се прекланяме пред епохалното дело на великия българин доктор Петър Берон. В продължение на 78 години Средно училище доктор Петър Берон с чест и достоинство носи името на великия възрожденец. Тази част от светлия летопис на образователното дело в Средно училище доктор Петър Берон и малка искрица от пламъка, запален от първостроителите на Народното училище в далечната 1945 година, това е истинска чест, гордост и изпълнен дълг към моралния кодекс на великия възрожденец доктор Петър Берон. 78 години съвременните будители
нашите учители съхраняват традициите и просвещението и обучават и възпитават с упорит и всеотаен труд младото поколение. 78 години неоспорим авторитет и обществено признание, нестихващ творчески дух и ентусиазъм. Изказвам огромното си уважение и благодарност към вас, колеги, за всеотдайността, за мъдростта ви и за професионализма. Бъдете все така силни и неотклонни в мисията да сте съзидатели. Скъпи ученици, бъдете здрави и амбициозни. Успявайте със знания и умения. Пазете светлите традиции на родното училище и почитайте своите учители. На всички ученици, учители, родители и възпитаници на средно училище Доктор Петър Берон Тополовград желая здраве, благополучие и успех на делата ви. На много е лета и нека пребъде през годините средно училище Доктор Петър Берон. Да бъде благословен пътят ни. Честит празник! За мен е удоволствие да предоставя думата на госпожа Виолета Господинова да ни поздрави с празника от името на кмета на общината Тополовград, господин Божин Божинов. До учителите и учениците на средно училище Доктор Петър Берон, Тополовград. Уважаема госпожо директор, уважаеми учители, скъпи ученици, приемете нашите най-искрени благопожелания по повод патронния празник на средно училище Доктор Петър Берон. Той е повод да се обърнем към всички вас, учителите и учениците, за да изразим нашата признателност и уважение. Скъпи учители, никога не губете вдъхновението за работа и искрата, която ви съпровожда и с необятните пътища на познанието. Бъдете все така всеотдайни. Неуморно създавайте и пазете богатството на вашето училище, неговите възпитаници. Драги ученици, съхранявайте традициите на вашето училище. Нека името на доктор Петър Берон, което носите със заслужена гордост, да ви вдъхновява за по-нататъчни успехи. Бъдете дразновени и ученолюбиви. Запазете своя младежки ентусиазъм и станете достойни граждани на общината и родината. Честит празник! Господин Божинов подарява на училището футболни топки. Гости от Национално училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова, град Стара Загора, да представят своята музикална програма, специално подготвена за нашия патронен празник. Добър ден на всички! Честит празник! Казвам се Красимир Кашин и съм директор на Националното училище за музикални и сценични изкуства. Много сложно, ние се му викаме Музикалното училище. Днеска благодарим за поканата от вас и ще ви изнесем една програма. Ще видите от малки до големи деца, а моя милост ще бъде вашия гид или конферанс. И така, нашата програма започва с изпълнение на Емил Иванов кларинет, който ще ви изпълни концерт за кларинет, първа част от Кожелух. Следващата
бъде българска пиеса, казва се Мечешки танц от Любомир Пипков. Ще поканя на сцената Александра Москат Пиян. Thank you.
гордост трябва да кажа, че нашите акордионисти, където и да отидат на какъвто и да е конкурс, винаги се връщат с първо място. Абсолютно сериозно. И сега на сцената ще излезе Теодор Тодоров, който е акордионист, ще ви изпълни вариации върху руска песен на Пономаренко и българска ръченица. Моля вашите аплодисменти. А веднага след него ще завърши Георги Иванов китара с пиеса от СОН. Thank you.
уникално. Това е първият концерт, който официален, който нашето училище изнася пред чужда публика извън град Стара Загора. Така че простете още веднъж притесненията на артистите и сега мощни аплауси за нашите скъпи артисти. Заповядайте на сцена. Давайте смело, смело, смело. Тези аплауси са за вас, скъпи деца. Напред, напред. Thank you.
нашите участници, нашето тържество, както и на всички, които уважиха патронния празник на средно училище доктор Петър Берон. Довиждане и